Здравейте, намираме се в най-добрите лазерни центрове. Днес с доктор Бойкова ще поговорим за образованията и как да се справим с тях. Здравейте, доктор Бойкова. Кажете как да процедираме, когато имаме образование, как се появяват, има ли външни влияния и фактори, които оказват за тяхната поява? Методите за отстраняване варират от премахване с течен азот, химическа деструкция и електрокоагулация до химично-хирургическо отстраняване. Тези методи имат редица недостатъци, като болка, нужда от многократни третирания при някои от методите, засягане на околната кожа, най-често заздравяване с белег. С напредване на новите технологии, най-съвременният метод, който може да ни помогне в случая, това е въгледвуокисният или така нареченият CO2 лазер. Какви са предимствата на CO2 лазерът при отстраняване на образования? В зависимост от зададените параметри, CO2 лазер може да бъде използван за рязане като скалпел или за вапоризация, т.е. изпаряване на тъкани. Лазерният лъч стерилизира мястото на среза, затваря кръвоносните съдове и лимфните, като по този начин среза е сух и безкръвен. Процедурата за премахване на образование с въгледвуокисен лазер е максимално прецизна и точна, тъй като във всеки един момент имаме възможност да контролираме процеса на въздействие, без да нараняваме околната кожа. Периода за възстановяване след процедурата е кратък и комфортен. Какви образования могат да се отстраняват с CO2 лазерът? В нашите студия се отстраняват доброкачествени образования на кожата, като фиброми, кератоми, себорейни веруки, ксантелазми и други, а също така и вирусни образования. Кога е най-подходящото време за премахване на образования? Есенно-зимният период е най-подходящ за извършване на тези процедури, особено когато се касае за образования, разположени по откритите части на тялото. Изключение правят вирусните изменения, които трябва да се отстраняват своевременно поради риск от разпространение.